Това, което в момента се случва, е автоматизиране на офис процесите и на бизнес процесите. За да се случи това нещо, са необходими точно IT технологии, които изискват хората, които да преведат реално бизнесите през тази трансформация. Второто нещо, което се случва глобално, е интереса на западните държави да изнесат разработката на софтуер в държави като България. В резултат на тези два тренда, първо, че необходимостта от IT специалисти ще нараства, и второ, че интереса за развитие на IT бизнеса в държави като България също ще нараства. Решихме да направим едно официално обучение по как хората да се търсят работа в софтуерната индустрия, тъй като всекидневно се сблъскваме с това, че хората, които обучаваме, произвеждаме, възпитаваме и учим на технологии, не успяват някакси напълно да се представят в най-добрата си светлина по интервюта, по кандидатстване. Има процес първо, че има такова нещо като CV, cover letter, то се пише по специфичен начин. Има изисквания, има утвърдени практики и има такова нещо като проучване на работодателя, като проучване на работната позиция. Cover letter и CV-то трябва да са съобразени с работодателя и с позицията. Има такова нещо като подготовка за интервю и има добри практики как да се държим на интервю, за да се покажем по този начин, по който работодателя иска да си представи най-добрия, най-прекрасния, най-блестящия кандидат и, разбира се, да спечелим работа си. Необходимостта, която имат сериозните компании в IT сектора, е от хора, които имат сериозен опит. Така че хора, които имат някакъв опит, това не е достатъчно за сериозните IT компании. Хората си мислят, ако се научим да бъдем добри, да бъдем програмисти там или IT инженери, комуникационни технологии, ще бъдем успешни. Това не е достатъчно. Това е хубаво, трябва, но не е достатъчно. И затова решихме да направим това обучение безплатно за голям брой хора. А по-различно ли трябва да се държат едни IT специалисти на интервю? Ами, при IT специалисти има и общи неща, има и специфики. Общи неща са, че човек, когато е на работа, винаги ще му оценят персоналите. Тоест, какви личностни качества има. Дали е готин човек, дали е човек, който може да работи в екип, който е позитивен и отговорен. От друга страна има и специфични неща. Човек трябва да е подготвен технологично. Човек не трябва да отиде с костюм. Например, това е една голяма разлика. В IT индустрията хората не ползват костюми. Нито Стив Джобс, нито Бил Гейтс ходят с костюми. И по-скоро ще въпитат, вие на сватба ли сте или на интервю, нали? Така че има специфики, има и общи неща. Ние ще обърнем внимание и на двете. Кои са най-големите грешки, които правят хората по време на интервю? Какви са вашите наблюдения? Първата най-голема грешка е да не знаеш за какво кандидатстваш. Изпраща човека празен имейл без subject и вътре атачнато CV в скобки 2.doc. Естествено, че това отива в коша. Втората грешка е отива на интервюто и го питат, ами всъщност вие за какво кандидатствате? Ами не знам, видях една обява и кандидатствам. Нали? Това въобще, ако стигнем до интервю, значи HR-те не са свършили работа, но се случват такива неща. Най-големите грешки и други са, например, ако някой казва, ами кажете ми какво ще правите след 5 години, ами ще поработя малко да натрупам опит и ще ходя в Англия при брат ми. Например, това са все такива от фолклора, малко на IT индустрията. Има всякакви неща. Примерно, най-цветущи са от интервюто. Питат, кажете няколко добри и няколко лоши качества за вас. И човека казва, ами мързим, малко съм простичък и нещо друго, нали? Което също води до размиване и до такива. Има ли недостиг на кадри или по-скоро повече хора имат проблем да си намерят работа? Със сигурност работните позиции са повече, отколкото хората на пазара. Въпросът е, че фирмите търсят кадърни, образовани, подготвени хора. За съжаление, тия хора са недостатъчни. Тоест, има позиции, има недостиг и има липса на кадри, защото квалификацията е ниска. И това не е само в софтуерния сектор, но в софтуерния сектор е особено силно това нещо. Има фирми, които търсят стотици софтуерни инженери, IT специалисти и не могат да ги намерят. В България има ли условия за създаване на такива специалисти, за обучение на такива специалисти, според вас? В България има условия до някъде. Ако говорим за традиционното университетско училищно образование, доста не е достатъчно развито. Ако говорим за други страни, там също не е точно развито. Въпросът е всеки сам да поеме отговорността за себе си и да осъзнае, че неговото обучение е негова отговорност, а не на държавата, не на университета, не на министъра, не на майка му, не на баща му. Когато това се случи, хората се намират алтернативни канали.